суета, недоверчиви погледи, мръсотия, брутален смях, стъпки, моите стъпки, забързани и припряни. И смехът, който се чува все по-близо и по-близо, и стъпки забързани и припряни, но нечии чужди. Смях, обидни и мръсни думи, изричани от млади мъже. Защо го правят, се питам? Защо плашат тези забързани и припряни стъпки? И защо никой от наблизо намиращите се възрастни хора не обръща внимание на това? Сякаш нищо не се случва. Дори не поглеждат. Да, защо ли? Защото не ги засяга. Защото тях не ги обиждат и не им говорят онези мръсни думи. Но никой не си дава сметка, че утре може да бъде на мястото на тези забързани и припряни стъпки. Да бъде тормозан, роган и насилван. Тогава ще вика за помощ, ще се моли за милост, но други ще се правят, че не забелязват случващото се. Това е животът. Това е човекът. Човекът с малко ч. Този, който гледа себе си. Да е добре, да е спокоен, да отиде на училище или работа, да се пребере, да се нахрани, да се наспи и на следващия ден отново същото. Човекът, за който другите, освен него, си не съществуват, особено когато имат нужда от помощ. Заради този егоизъм оставяме да властва насилието във всичките му измерения. Къде е хуманността, решимостта и защитата? Въпрос, за който отговор вече като че ли нямаме. Къде са християнските ценности, които трябва да следваме, за да живеем в мир със себе си и околните? Защо даваме превес на злото? Всичките тези въпроси се блъскат в главата ми и стъпките и смеховете се усилват и усилват, а главата ми имам чувството, че ще се пръсне. Сърцето ми е стигнало до гърлото и се задушавам. Въздух. Дишай колкото можеш. Да, това е страхът. Страхът за себе си, за сигурността ни. Ако се опитам да помогна, не, по-добре не. Да не се забърквам, защото може аз да не оцелея. Страхливци, не извръщайте глава. Кажете нещо, помогнете. Страхливка съм и аз. Не мога да помогна. А може би не искам. Да погледна. Само да погледна какви са тези стъпки. Забързани, припряни, също като моите. Главата ми ще се пръсне, сърцето ми ще изкоче. А тези викове и писъци, смях и мръсни думи. Спрете! Гласа ми не излиза. Не мога да го кажа на глас. Кажете го вие, хора. Направете нещо, не извръщайте глава. Какво би станало, ако имаше добри хора, които да се намесят? Всичко щеше да бъде различно, нали? Нямаше да ги има виковете, нямаше да ги има смеховете и мръсните думи. Щеше да бъде един спокоен ден. Щяха да се чуват само стъпките и шума от автомобилите. Ако можехме да загърбим този страх, ако бяхме повече заинтересовани от другите, ако изпитвахме повече доброта и човешко съчувствие, не бяхме погълнати от себе си и от собствения си нарцисизъм, тогава, може би светът щеше да е различен. Ако не розов, то поне не толкова черен и сив. Нямаше да има нужда да се говори толкова често за насилие и равнодушие. Вярвам в това. Вярвам, че един ден светът ще бъде различен, защото доброто дреме във всеки един от нас. Само трябва да го събудим и то да прогледне с най-големите и мили очи. Хора, аз подавам ръка, а вие?